Здравейте, хора, които ме гледате! Аз съм Крафтърдас БГ и с мен е... Пръц! Това е... Суинки викинга от праисторията, който ще дойде и ще ви уби. И двамата сме с фейскам. Оу, нормал ли бе? Нормал ли? Абе, малко сутра. Имам скаут кит стейчи. Да. Аз нищо тя не мога. Спечелих огради. Аз имам и кит. Чуя си намаля малко чунковете, нещо много ми лаги. Ама ти си с два честа. Да, ама то в един имаш и едно нищо. Имаш само... Ето сега ще дам половината си храна. Да. Някакви са... Горе има някой. Ето ти меч. За мен чанфнат. А, имам и... Кирката ми бие повече атак демидж. Вау, добре използвай. Ма тя ми е енчантната. Добре използвай кирката си. А, не говоря много, защото един зъб много ме боли. Що бе? Кариес ли имаш? Иде си няма, брат. Нещо много ме боли зъба и трябва да хода на зъболекар тия дни. Абе, ние сме много тъпи. Що? Как те изиграе. Фак е мене! Забравих си водата. Аз, моята е тук в една уникална чашка. Значи, слушай са, аз, Ками, сестрата, аз, Ками. Ник Б, Ками Б, Ками Б, Ками Б, Бисер да геймъра, Бисер геймъра, сестра му. Той има сестра. Да, той има сестра. Не знам. Малкият брат на Ник Б. Той има още един брат. Не, да. не си бъди нищо, аз няма майта ми. Имам само една скапана броня. Кой излишно имаш? Да. Кой излишно имаш? Ало. Не ти работи микрофона. Защото не говоря. Мислиш ли? Там броня. Паре. А, мерси. Па съм по-важни. Ма съм с по-яките армори. Мама ти да е. Окей, на къде? На там? Или на там? Предполагам, че се говорих само на отгоре. Искаш ли още стоя? Той ще ми научи на много неща. Къде ми е фелимото? Има ли меле? Тук има армори. Не... Уууу, дама мече го взех. А тук? Нищо. Дай ми каската. А за мен? Айран каската. Нещо друго имаш ли? Ма ми дай каската. А тя дадох? Ма не е в мене, в тебе си е. Кой имаш енчантнат дълмич? Та-на-на-на-на. Имам и блокове. Та-на-на-на-на. Сега на къде? Това е когато не спални достатъчно играчи, брат. Значи щяхме да снимаме мега с Над и Паки и Леди. Единия. Обаче всеки с ангажиментите си. Нали? Защото аз съм виновния, понеже предишния ден трябваше да го снимаме, ама понеже компа ми се прецака. Ай, тук има неща! А, ама те не си гледат често ли те? Баси мангалите. Нали, не знаят, че имат често. Да. Так. Аз имам и лък. А, може да надеш лък и 2-3 стрели? Имам един лък. Добър съм стрелба. А, добре, аз мисля, че имаш това лък. А, е тука. А, добър ден. Вижте, те са ни направили пътека, бе, брат. Ай, фак, мене ще ме
минимум. Има тук някакъв кога, къде, кога дойде този е? Умря. И аз. Я изчакай малко, наистина. Аре, играме една мега. Една мега. Какво е? Мауми ли си? Мауми ли си? Абе, интересно ми ще имена. Трима. Ама, какво ти пука? Майко мен ми залаги. И на мен. На мен ми 0 FPS-а. Ще ми крашли компютъра. Че, че от лампата тука не виждам. Олята, ще ми крашли компютъра. 31 FPS. 10 FPS, майко. Аз съм... А, оправи са 20 FPS. 32 FPS. Оле, имам само такова, имам само дефолтчета на мега. После едно нормал. Защото умрем. О, моята оградка. О, гледай, двама са с почти еднакви спинове. Добре, а къде? О, аз искам да намеря дупката. О, намерих и сега ще падна директно в нея. Аз ще намеря дупката. А, ей. О, ес, бейбе. Джумпи, долу. Долу съм, изех много неща. Аз нямам нищо. Аз имам нищо. Имаше кирка. Нормална. Камен. Много ги бутна. То ми взе водата! Чакай, сега ще изпека и ще я направим. То ми взе водата! Кой умира? Някой от нас ще умря ли? Не ми пука. Коста там горе, бе, аз тук пика. Аз бутнах един! Коста там горе, бе, аз тук пика. Само едно ми трябва. Довиждане, мадафакърс. Аз имам лава, by the way. Постави е тука. Мен... Само да крафта. Ела! Чакай да крафта една айран кирка, ма. Ние сме на центъра. На центъра ли сте? Аз зарязвам нещата, за да отивам. 3 диаманта взех. 4. 2 дамамеч ще направя. Окей, аз ще... Имам 5 ендер перли. Идвам... О, само двамата сме от тима. Другите убили ги или те умряха? Ай, какво? Някъв! Фук. Как му уби с 100 меча, че се дъма и го удрях и не умря, бе? Удрях го или ми дай, че го удрям. Да, е... Молята, изчакай, искам... Ай, аз имам две! Две звезди, нали? Аз. Не, имам две кутии! Чакай сега. Става интересно, дами и господа. Мистери бокса се отваря. Тихо са! Открихме. Ей, хат! Тихо малко! Ето, ето. Rare Pig Zombie Head. Ууу, ти ще отваряш Хелуин. Това беше Хелуин, да. Да, сега гледам. Козе. Отиваме! Отиваме на купон! Тихо бе! Добре, аз сега отивам за това. Ела на лоби! Момент! Изчакам! 11! Изчакам! 11! Момент! Какво печеля? Хук! Халсинг! Смол, да. Имаме 50 коинс, така че... 11! На лоби 11, ела! Да, на лоби 11, къде си ти? При соловете! Ай, та... Виждаш ли моята фешън глава? Не. Как те, бе? Нямаш. А, аз съм я сложил, ме. Чакай малко. А, явиш сега? На същото място съм, не съм. Кикна ма мене. What the fuck, аз влязох 20? Почнахме. Да, видях.
имам енчант над Iron Sword, Stone Sword. Искаш ли? Искаш ли? Мерси. Искаш ли спитка? Някакви отиват в центъра, тъйчки цели там. Трябва да убием сномена. Що той какво прави? Къде ми... Що няма ти? Трябва ли? О, тук е майка ми. Храна, що не си взял? Имам пошен в пояса. Видя ли колко мазо го оцелих? Не, аз съм тук. Скъш... После да клипа ще видиш. Храна, храна. Ети храна. За тебе. Браво. Прибили са, бе. Фък! Фък, бе! What? Падна ли? Да. Аз го целя. Бас и мазния съм. Поцели го пак. Не знам, защото съм убивалник. Ха, цели ме са! Ама а как? Скелет има! За тебе! Къде да отида да го ударя? Па, опитай. А, той ма вижда, аз го разсейвам. Бързо, давай, аз го разсейвам. Скелет чо, ела тук. Разсейваш ти. Виждаш ли ма мене, бе? Ела тук. Ела тук. Гледай сега. Гледай сега, че го... Скелет. Да, фък, аз не го видях, бе. Абе, ти за какво ме спектейтваш? Аз отново съм тук, нали? Врем, не е било. Решихме да има два фейскама. И че... Кажете здрасти горе в... Какво аз взех от честа и не ми дари, че съм го взел? Уау! Чакай, остави ми поне един чест. Уу, най-готините айтами, най-готините айтами взех аз. Аха. Дай ми лъка, защото съм по-точен и ще ти дам армор. Майя, виж меча, е. Що не шифтниш? Е ти и това. Аз като ни прани. Та-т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 а
3 на Skywars. Те ли? Аз не знаеш. Там идват! Идват! Зад нас! Бягай, рън, той е Теотрит! А Теотрит ли? Мангал. Там той ли бе? Не. Добре, видявам се. Айди да рашваме. Нека мени. Крафтър, държи пушка! А, но съм не точен. А, тогава ми дай на мен, аз съм точен. Тук има някакви. Там, искаш да ги убием. Къде бе? Ей го, мангала му с мангала. Гледай зад мене! Идва някакъв тука. Тос, който нарекоха те от... Да, защото аз го цепнах с лука, дай ми айта ми. А, кво? Чакай. Убих го. Аха! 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 Биха ли та? Мхм. Биха та? О, златен Стив! Добре, аз ще паднал тук. А, не, чакай, няма паднал тук. Аре бе, стига ходи там, къде тази хода. Сега влюбен ли си? Най-яки тайта ми. Аз съм с най-тъпче. О, бейби. Арде, аз нямам нищо. Добре, лела така. Ето това. Панталона, дай ми панталона. Ети, аз ще бъда сам с каса. Ма вземи другото. Дай ми панталона. Ето ти пошанка с питка. 8 яйца и 28 блока. Не искаш блокове ли бе? Те до... тука ни обстрелват! С какво? Аз си изстрелях всички неща. Къде ги мятна? Де ги метна бе? В мене са. Чай сега се подвижим. Ма ние няма ги... Те ще бият нас. Те ще бият нас, брат. Да ни
убия. Аз бутнах един, я бутнах. Убегалите. А че бе, това не си ти. Ама ти, той да не си ти. Имам тука долу меча. Имаш ли някакъв армор? Тука долу нямаше армори. Еми, имам само един честплейт. Дай ми меч. Ти меч, лък. Стрик. Дай лъка, стрели. Ана. И пошанка. Колко пошанки? И, ами дай тъс, моля. Дай ми една на. Аз да съм зле. И нищо не взе. Магия слава игра. Искаш ли блокове? Дани, блокове. Аз ги целя, брат. Имам дърво. Аз билдвам от другата страната. Защото има и там хора, ме страх. Да, хора, ме страх. Аз съм жив. Аз не. Умря ли, бе? Да, е. Нищо, аре, са хора ще спектейтваме. Аз сега ще ти направя и да се съм с че взе. Чест, кой бутон си го бях направил? Сложи ли една вода? Майка ти да... Първата ми цензурка. Hedro Jack. Won't come back the mana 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 mana. Целта ми да ти спукам тъпанчетата с моето пеене. Целта ми да те заглуша в клипа, защото не искам хората да страдат както аз. Между другото, не дай морето, защото едното ухо ме боли. Не беше ли зъбе? Да, и зъпи ухо. Ама че късмет. Чарчи хора. Не, не се май тапа. Дой после... Дай нещо! Са да не е на... Да не е на... Козе, мамо! Оооо! Фак! По-бързо бе. Е, да, на тебе всичко, нали? Че да не ми дойде някой, докато ти дам майта ми. Това е. Не! Кво бе? Паднаха! Защо по дяволите имам саплинг? Аз ти го метнах. Майка ти да... Човек там! Има там човек! Има човек! А! What the fuck? Къде ми меч? Аз го бутнах! Рип! Мангал! Има хора в центъра. Ела на техния остров. Кати, къде си? Ела на... Виж, виж, виж! Е, тука, тука, тука! Тука! Свинг! На техния остров! Идвай фаст! Нищо няма те с мангали, бе. Пай се от тука! Няма мога да го удара, ако ти си пред мене! Това е за да не мога да падна. Пай се, бе! Аре да е. Той е тука! Умре! Уби ме! Уби ме! Мене. Знаеш какво е мангал? Ти? Оооо, тайствена мъгла в Хелуин. Случайност не мисла. Не, никой. Сега не мога да къде да се прицеля, за да падна. Добре, ще падна на покрива. Имам два енчантинга. Ето ти. Дай ми стона. Дай го наведнъж! Научи се! Добре, изчакай. Ама нямам блокове да се предвижим. Ми после изчупим това, сега ще майнва малко и ще взема блок. Майнвай! Майнвам, аз съм ти миньора. Ти си майна. Да. Варна майка. Карам си колата, пушам си стрелата, пускам си брадата да расте. Ти пресли ли си? Ох, беше на косъм да падна. Направих една огромна дупка. Падна ми айрона, ама аз имам три. Ся,
Шоп. Брат, не дай така да реагираш, помисли, че някой те е такова. Добре. А, имам 35 кабъл. Остатъчно. Ние направо база, бе. Таунхал. Давай. Няма блокове. Да, идвам. Метна ти. Где бе? Виждам ги. Виждам в центъра, виждам бе. Убиха ме! Как? Не знам! Плаша турквам. Малко, забон. А, почнах ми. Ти доли си. Да, отговорих сам на въпроса. Остави ми нещо и за мини. А, тъй. Нищо не взех, освен една тъпа пошарка. Кво е? Fire resistance. А, за XP? Ням. Имам и три пошанки там към кита. То си ли го отварял вече? Лайната ми! Омагъл е Джеймс Бонд, какво прави майко. Направо да джъмпам, я. Джъмп! Леко! Тук е има правно място. Що? Това? Тук са ходи на шифт. И на там. Пак защо не казах, че зад нас? Казах ти! Къде? Ари, умри бе. Падай бе, да тъй бъг. Аз го убих. Аз умрях. Умираш. Що? Ти къде си бе, брат? Тук има някакви в нашата база. Къде си? Някакъв има тука. Как? Рип! Ама мен не ми пука, може да ти пише, ти си на... Ама си! Да. Виж какво, просто след този клип спираме да сме приятели. Не си ли? Да, си спектейтвам! Биго, биги, биги! Не бе, дай още няколко и... Ама стана 40 минути вече! Че е да погледа? Ой, ма той верно! Ми... Не, между другото, мен много хора ми спамиха по скайп, че искат дълго видео. А Skywars ми е любимата игра. На мен вече не ми е любима игра. Шо? Дръжка не ми е любима. Кот пръскаш без мени, бе? Я, дай тука. Лео. О, you're the best. My enchanting table. Шарпне се едно. Скачат ни! Шифнах ли? Аз съм бе. Това съм аз. Кефа ли? Тук не си видял айтамите. Не, видях, но взех само най-важното. Внимавай. Не! Крисе! Преса до тебе, защото те обичам. Ява тук. Съм. А, той отслужи ми си. Аз имам, мой си. Оле, сякът съм по-бърз, ще се умотам някъде, ще умра. Де ся? Оле, имам момента, имам усещане, че игра някой от маповете на будилчо, защото, нали? Спи, аз имам спид 2, искаш ли? Не. Мапове нямам. Yes. Свършиха ли ме? Да. Я им виждам в честовете на тема, Гали. What does the fox say? He got this now.
Долу, защото съм много прост и забрай да шифтна. Много си тъп. Как мога да си толкова тъп, бе? Спектей, това име? Давай. Дам ето да не знам, да на крафтър разбери как ще се приби центъра, защото и нито и не идва. Събъзи към нито и не идва. Нещо яко. Не, само на брадва. Че да си служа на най-удобно е така. Какво? TNT! И голден епълк! Три изядох! Ма умен се, трябваше да се оставиш. Имам 21! Някакъв. Аз гледам от три страни, защото са само трима. Единия там се седи на едно място. Ладе, си. Не, май сега ще почах ги целя. Аз си изям нови армори. А сега ще се направя тако, ще се направя скриншот за тъмнела. С това време. Аз блокирам няколко изхода, за да не могат да влизат. Това. Есим, брат. Нокбак! Нокбак на... Тук някакъв стреля! А не, по мен, бъди сигурен. Не, спочнаха оцели ето тука някъде. Някакъв там се билдва път до друг. И някакъв... Си ли целиш? Не успява. На първия живее едно куч. Ормага един час клип. Ама брат, аз съм на път да спечеля. Няма спечелиш на бас. Ако спечелиш, те обявявам за най-якия ютубър на света. Ари, че не стоят са рефилнаците, че си взимай път си искаш. Аз съм идиот! Що? Айде! Умри! Ма съм жив! Как? Не знам! Магъвай ти! Внимавай, идва един! Ма нека идват! Аз съм лудия! Жив ли си, как? Full health! Бягай, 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 бягай. Почти съм на фул. Ще умреш, ще умреш. А тото и сигурно вече. Гледай, бе, ти експлодира мапа! Бигу, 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 умираш, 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 умираш. Ще умреш, ще умреш, ес! Умрях! Умря! Той е за клипа, надявам се да ви хареса. Чакай! Може да си свърша клипа и ти да си чакаш? Чакай малко. Чакай, аз си го свършвам, че има много стана. Надявам се клипа да ви хареса, ако е дайте бързи вам хареса, бъде лице, види, бяхте моите готвачи, може да се ютори клип, бяхте в моя ресторант. И... Goodbye! Пас ме. Идиот! Добре, спрях си фейскама. Аз в момента гледам... Омага, брат, блокирал съм пътищата! Чакай сега да си... Аз съм лутин тир. Пукай го е, пукай го е, майна! Пукай го бе! А той е хакер, той ме уби! О, драконите, драконите! Их, колко съм як! Драматичен. Ти спектейтваш ли? Не, аз съм левнал. Някой били? Какво? 56 коина и 2 души! Всеки уикенд, по това време може би, даже малко по-рано. Къде си, брат? Тук отстрели, къде го почнахме. Чакай да ми заредят. Ма фаст. Ма съм слаг. Клипа е 51 минути. Мо е по-малък. Хай. Мо до мен е да е. Има. Ем така хора, надявам се клипа ви е харесал. Тук има някакво MVP. Абонирайте се за мен, харесат клипа и чао.